Защо с годините повтаряме все едни и същи модели? Защо след като вече ги разберем, осмислим, дори сме анализирали откъде идват и защо идват и не харесваме своите реакции, продължаваме да реагираме и да се държим по същия начин? Или продължаваме да избираме същите ситуации, в които да преживеем същия проблем? Да реагираме по стария начин? И защо това все повече се затвърждава и се задълбава с годините, вместо да отпадне? Независимо колко пъти говорим за него, споделяме го, разбираме го, четем книги, обясняваме си го, прощаваме, обвиняваме. Защото тези модели са вкоренени в емоционалната част на мозъка, а не в рационалната. И чистото разбиране не може да ни спаси от тях. Тялото ни, системата ни, психиката ни, тя просто е програмирана да реагира по този начин от момента, в който това нещо, тази травмираща ситуация ни е сполетяла за пръв път в ранното детство. И тогава, като малки деца, ние сме имали само две възможности за реакция. Или да избягаме, или да замръзнем. За да се спасим. Не сме можели да се бием. Ние сме били слаби и беззащитни. Агресията не е била вариант за спасение. В повечето случаи. И ние или замръзваме, правим се на умрели. Ни приемаме, ни предаваме. Загубваме ума и дума. Нещо, на което всички сме свидетели и помним от нашето детство в училище, когато бъдем изправени на дъската или пред класа, как сме способни да забравим най-елементарни неща. Дори точно преди часа да сме ги учили, да сме ги повтаряли, да сме ги знаели. Защото тази ситуация се разчита от системата като заплаха за оцеляването. Чрез отхвърляне. Отхвърляне от класа, отхвърляне от учителя, порицаване от възрастните, от фигурите, които считаме за свой авторитет, фигурите, от които зависи оцеляването ни. Затова на тази опасност, ние като малки деца, единият начин да реагираме е чрез замръзване, т.е. блокиране и загуба на базови способности, възможности за функциониране. Другия начин в опасна ситуация е бил да избягаме. Тоест, къде може да избяга едно дете? Представете си ситуацията, когато то е заплашено, изтълкува, че е заплашено, изтълкува, че неговото оцеляване е заплашено от гнева на някой важен за него възрастен. Къде може да избяга? Няма къде да избяга. То бяга в себе си. То се скрива вътре в себе си. Милиони възрастни ходят като малки деца, скрити в себе си. Оттам идва цялата загуба на потенциал. Това, че ние не изразяваме себе си, не си позволяваме дори сами себе си да се чуем, защото това е опасно. Ние сме изтълкували, че самите ние сме опасност за собственото си оцеляване. Затова ние не трябва да съществуваме. Трябва да съществува този образ за нас, който е безопасен, който ние тогава сме изтълкували, че по някакъв начин ще бъде приет, ще бъде обгрижван, ще получи задоволяване на нуждите си. Тъй, че какво правиме с тези реакции на замръзване и на бягство, дори да е агресия. Тя също не е много полезна за процъфтяване на нашия потенциал. Какво правим с тези реакции, които са така дълбоко вкоренени и които не можем просто чрез разбиране и чрез решение да изкореним? Не можем просто да се борим с тях. Разберете, хора, тук става въпрос за оцеляване. Това е една дълга, милиони години развивана, еволюирала система за оцеляване. Не може да вървим срещу нея. Единственото, което може да правим, е да сътрудничим с нея. И така, какво е решението в тази ситуация? Единственото решение е системата да преживее, че опасността е отминала. Тази опасност, която е задвижила реакцията за оцеляване, трябва да бъде разчетена като отминала. Ние в себе си още я носим като жива, реална опасност. На местата, на които разпознаваме, че се държим неадекватно, че после не може да познаем себе си след като опасността отмине,
че повтаряме едни същи реакции, там, на това място, в психиката си, ние трябва да преживееме сигнал за край на тревогата. И това може да стане единствено на емоционално ниво. Защото когато се е задвижила тази реакция, решаващия фактор е бил нашия емоционален мозък, който е разчел опасността на емоционално ниво. Ние още не сме били рационални същества, каквито са възрастните. И имаме нужда от емоционално преживяване, да преживеем обратното на тази опасност, която ни е блокирала, която ни държи в клещи. И с която може да си умрем, да си отидем в гроба. Трябва да преживеем на емоционално ниво, че сме приети. Там, където сме били отхвърлени. Да преживеем на емоционално ниво, че сме в безопасност. Там, където системата ни е разчела, че ние сме в опасност. И това става чрез друг човек, чрез взаимодействие с друг човек. Както чрез взаимодействие с друг човек се е задвижила тази реакция в нас, така и чрез взаимодействие с друг човек ще бъде сложен нейния край. Да, разбирането е важна част, осъзнаването е важна част, но само те, сами по себе си, не могат да сложат край на това поведение, на тези автоматични, рефлекторни реакции. Нужно е да срещнем човечност там, където сме срещнали отхвърляне. Никой не може да го направи сам за себе си. Има неща, които можем да направим сами за себе си, в зависимост от това доколко любов сме получавали като деца, доколко е усещането ни за безопасност, доколко е убеждението ни, че заслужаваме да бъдем свързани с хора и да бъдем в общност. Но има неща, за които нямаме достатъчно, резервоара ни не е бил достатъчно напълнен. Нямаме достатъчно гориво. Имаме нужда от подкрепа, имаме нужда от помощ, имаме нужда от човечност. От друг човек. И това е съвсем нормално. Колкото и да е отхвърлено в масовата ни култура. Желанието да приемем, да потърсим и да получим утеха е най-здравословното човешко желание. И е ключово за нашето оцеляване и изцеляване.